от Хелт е на 15-то издание на конкурса Усмивка на годината. За поредна година лекари, стоматолози, дентални медици имат възможност да покажат своите умения, знания и новостите, които прилагат в своите практики. Кои са победителите и кои са отличените във всички 16 категории, които бяха връчени тази вечер? Гледайте! Годината. Здравей, Оляна! Много ми е приятно отново да се видим. Първо поздравление от екипа на Code Health за това събитие. Наистина е прекрасно. Престижен форум, на който наистина присъстват уважавани лекари в денталната медицина. Как се чувстваш 15 години по-късно? Чувствам се горда. Чувствам се горда, че успяваме да дадем разпознаваемост, да дадем отличия на българската дентална медицина и на вече на международната такава. Харесва ми идеята всъщност едно събитие да има история 15 години, защото така никой няма право да каже, бе, много сте млади. В България все пак денталната общност разпознава този конкурс и го приема като свой, но за първа година този конкурс вече е международен и възможност за участие имат и лекари от други страни. Колко участници от чужбина се включиха и кои са страните, от които са те? Имаме 8 страни участнички. Освен България, не знам дали ще успея да цитирам всички, имаме участници от Македония, от Полша, от Румъния, от Унгария, от Италия, Украина също така. Да, не мога в момента да цитирам всички, но са 8 страните участници, което е така много приятна първа стъпка за международна експансия на събитието. Когато беше гост в сутрешния блок на нашата здравна телевизия Healthy Morning, ти ни разказа, че по време на COVID е имало, нали, не е имало събитие, което е физическо, всичко е било онлайн. Сега как се чувстваш? Каква е тръпката и усещането отново да видиш всички тези хора тук в една зала, да имаш личен контакт с тях, да си поговорите? Естествено, че е много приятно, защото личният контакт е ясно, че не може да се замени с абсолютно нищо онлайн. Също така, това, което ми прави впечатление, че хората непрекъснато жужжат и си говорят, и всъщност беше трудно да бъдеш на сцената и да чуеш мислите си. Така че това означава, че те наистина са жадни за такъв род мероприятия, което е прекрасно, защото енергията, вайба са страхотни, хората се забавляват и са щастливи, което е всъщност много, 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 как да кажа, караме да се чувствам добре наистина, че съм си свършила работа. Тази вечер на събитието раздадохте 16 награди в 16 категории. Кои са обаче новите категории, които за първ път се появяват тази година? Всъщност ние направихме диференциация в отделни категории. Тоест в композитни възстановявания, например, вече имаме Single Unit и Composite Smile Makeover, но съвсем новите категории са ендодонтски клиничен случай. И всъщност реално конкурса, как да кажа, имаше нови категории, защото диференцирахме старите такива, тъй като денталната медицина се развива все повече и повече, има нужда да бъде направена това разделение. И на финала на нашия разговор събитието днес приключи. То беше прекрасно. Да очакваме ли, че отутре започва подготовката на 16-то издание на Усмивка на годината? О, да. Тя даже започна преди, може би, 2 седмици, когато планирахме нови участници в журито, нови неща, които да включиме, нови апдейти. Сигурност, нали, ако искаш да вървиш напред, трябва да започнеш с подготовката на следващия проект, преди да е приключен стария, настоящия, така че да.
Много благодаря. Поздравления още веднъж за престижното събитие. Пожелавам успех на теб и на целия ти екип. Благодаря ти. Много благодаря и аз. Welcome to the 15th Annual International Dental Awards Smile of the Year. We have all gathered here to celebrate the recognition of masters of this year's most beautiful smiles and to award them. This special evening, we have one more reason for celebration. 2022 marks the 15th anniversary of the contest. In order to raise awareness and focus attention on dental profession, Dental Tribune Bulgaria created this competition 15 years ago. Since 2020, the contest is international, so dentists and dental professionals from all over the world are allowed to participate. Celebrating its 15th year, Smile of the Year contest will honor the accomplishment of dental professionals from around the world competing against each other in 16 categories. The jury, which is made up of world-renowned specialists in different dentistry fields, evaluated the cases online and in total anonymity. I'm really happy to be here with all of you for the 15th Smile of the Year edition. I didn't realize how 15 years were gone, and to be honest, I feel as nervous, you can see, as during the first edition of Smile of the Year. I would like to thank to all our partners. I would like to thank all the participants. I would like to thank to the whole team of Smile of the Year. And of course, I would like to thank to the members of the jury. And I would like to add that I feel so nervous today because actually I have a huge respect. Okay, enjoy this wonderful evening and celebrate. Thank you so much, everybody.